Извечната и истинска, скрепена през вековете дружба между българския и руския народ е шит с бели конци фейк. Братушки никога не са били никакви братушки. Песента "Алеша в България руски солдат" е лъжа от първия до последния ред. Българите бяха против Русия в 2 световни войни, а ролята на руснаците като освободители на България е не повече от изопачаване на фактите. Ето изненада, нали? По време на социализма в България беше популярна серия от анекдоти за хитроумния ученик Иванчо. Учителката влиза в клас и пита учениците: "Коя нация в света обичаме най-много?" Иванчо веднага става и отговаря: "Руснаците." "Браво, Иванчо. А защо?" "Защото ни освободиха 2 пъти." "Правилно, Иванчо. А коя нация мразим най-много?" "Американците." "Правилно, Иванчо. А защо?" "Защото те все още не са ни освободили." И този анекдот прекрасно отразява скептичното отношение на българите към руснаците. Дори когато България се смяташе за 16-та република на СССР. А кой ги е броил? Явно не българите. Защо тогава се е формирал този мит за вечната братска дружба? И защо някои българи и огромната част от руснаците все още свято вярват в тази несусветна глупост? Нека ви разкажа по-подробно. Днес ще развенчаем поредния нелеп мит на руско-съветската пропаганда. А в началото ще ви помоля да се абонирате за този канал и да натиснете камбанката, за да не пропускате нови видеа. Подкрепяйте автора в Patreon и Buy Me a Coffee, а най-важно, изпращайте дарения на ВСУ. И така, братушки, българите на средна възраст, чието детство е минало в България през 70-те, 80-те, с трепет си спомнят стихотворението "Здравейте, братушки" на кръстника на българската словесност Иван Вазова. В училище братушек ги караха да учат наизуст, а тези, които се опитваха да избягат, извикваха при директора и им пишеха дебела двойка в класната книга. В тълковния речник на Дмитрий Ушаков братушка се тълкува като иронично обращение на руските войници към южните славяни по време на руско-турската война от края на 1870-те години. Поетът Вазов обаче обръща братушка в обратна посока и използва този термин като обращение на българското население към руснаците, на солдатите. Разчетът на Александър II с мощен удар по отслабената Османска империя да разшири сферата на влияние на Русия беше строго прагматичен. Въпреки това, тази война доведе също и до формалното придобиване на държавност и независимост от България. В този контекст възхищението на българския народ от руските войски, братушките, в този момент беше искрено от стиха към думата, от думата към действието. Братушка трайно влезе в употреба в българския език, а възхищението към руснаците от страна на българите бързо утихна. Работата е там, че Русия постоянно се преструваше, че е проливала руска кръв за българската свобода. Но наистина българите загубиха хиляди хора във войната на Русия с Османската империя. Но когато беше подписано споразумение между двете империи, нито един българин не беше поканен от руснаците да участва в този празник. А 8 години по-късно новата българска държава и съвсем ужас скъса дипломатическите отношения с Русия. Как? Знаете ли защо? Абсолютно нищо ново. Защото руснаците прекалено много се намесваха във вътрешните дела на българите и правеха всичко възможно, за да не може България да получи истинска независимост. Всички изтъкнати герои на българското национално-освободително движение отричаха идеята, че свободата на България трябва да бъде донесена от руснаците, поради причината, че Русия е била символ на репресии в Европа, което не е никаква тайна. Българите се обединили в средата на 80-те години на 18 век, съединявайки двете части на България, разделени след руско-турската война. И това възмути Русия до такава степен, че руснаците позволиха на Турция да си вземе обратно част от България, като наказание за българите, които се осмелиха да се държат самостоятелно.
Това доведе до там, че българите започнаха да смятат Русия за голям враг на България. И това само 8 години след турско-руската война. Отсюда започнаха сериозни и дългосрочни проблеми между двете страни. Малко хора знаят, но България беше единствената страна в славянския и православния свят, която се противопоставяше на Русия в продължение на 2 световни войни. Представете си такова вечно братство, за което толкова обичат да говорят руснаците. Те с завидно упорство спекулират с това, че българите уж винаги са били на страната на Русия и Съветския съюз. Москва се опитва с всички сили да се представи като измислен център на славянския свят, натрапвайки се ту на България, ту на Украйна, ту на Чехия, ту на Полша. Но защо ли почти никой не иска да има с руснаците нещо повече от официално? Дипломация. На някой вече не им трябва дори това. Русия има успешни претенции за братство за сега само с една славянска страна – Беларус. И то натрапвайки приятелство чрез помощта на репресии. Показателно е, че Иван Вазов, написал стихотворение за братушките, беше един от стълбовете на русофилите в България само в началото. По време на комунизма за българите беше тайна, че в края на живота си Иван Вазов стана истински русофоб. Той разбра, че Русия провокира войни против България на Балканите, разделяйки хората в страната. Вазов стана един от тези, които искаха да преименуват катедралата в София, наречена на Александър Невски. Това беше след като руснаците нахлуха в България в началото на Първата световна война, а българската армия унищожаваше руснаците. Това беше пълноценна българо-руска война, която, между другото, Русия унизително загуби от българите. Иван Вазов беше възмутен от руската инвазия и руската политика спрямо България и той напълно промени мнението си за Русия. Честно казано, трябваше да напише ново стихотворение с заглавие "Довиждане, братушки". Със сигурност повечето зрители на това видео са чували песента "Алеша". На хълма стои Алеша. В България руски войник. В тази песен няма ни капка вярност, въпреки че официално се счита, че песента е посветена на паметника на съветския войник в българския град Пловдив, като символ на памет за всички съветски войници, загинали при освобождението на България от нацистката окупация през Втората световна война. Факт е, че в България, която воюва срещу Съветския съюз, не е загинал нито един войник от Червената армия. И под паметника на знаменития Алеша в град Пловдив няма никаква стела с имена, както обикновено се прави за такива паметници, защото там никой не лежи. И дори изразът "освобождаване на окупирана България" – това е фейк. България не е била окупирана, защото е била съюзник на Германия. Наистина, цар Борис не е обявявал война на Съветския съюз, но под натиск от Хитлер е обявил война на САЩ и Великобритания. А вече на 7 септември 1944 година СССР самостоятелно обяви война на България и въведе войски в страната. Българската армия не оказала никаква съпротива. Немски войски в България вече нямаше. Те преди това без съпротива тихо се изтеглиха, потопявайки всички свои военни кораби. Затова съветската армия спокойно влезе в България и единственото, от което можеше да загине войник там, може би беше от прекомерна консумация на българско възраст. И дори свързочникът Алексей Скорлатов, чието снимка е използвана за създаването на скулптурата на Алеша, спокойно след войната се върнал у дома в родния Алтайски край и живял там до дълбока старост. Но под всеки клип с песента за Алеша в YouTube можеш да попаднеш на коментари: "Моят дядо загина в България" или "Братът на моя прадядо загина в България". А след това следват призиви да се върне Съветският съюз и да се възродят славните победи на всички славяни. Всичко това е проста медийна технология, която работи вече повече от 6 десетилетия. Сълзливи песни, фалшиви факти, изопачена информация, скрита истина. Тези чекистки, а сега вече методи на ФСБ действат и сега.
Един от принципите на комунистическата пропаганда в България беше идеята за вечна дружба на България с Съветския съюз като цяло и с Русия в частност. За да се изгладят несъответствията между Русия на имперските и съветските образци, беше измислена хитра уловка, която широко се използваше от журналисти в литературата и изкуството. Съветска Русия беше представена като естествен наследник на имперска Русия, която водеше война с османската империя. За пропагандистки цели, разликата между имперска Русия и Съветския съюз се заличаваше. Имперският руски войник с любов наричаха дядо Иван, а червеноармейците – братя ни или братушки. В българското социалистическо изкуство имперският руски войн често е изобразяван като възрастен мъдрец, даващ съвети на младия, енергичен и винаги усмихнат съветски войник. Основната идея, която успешно беше вкоренена в съзнанието на поколения българи и която отчасти продължава да определя отношението им към Русия днес, беше, че руснаците са двойни освободители. По същество всичко се свеждаше до представата, че България е малка незначителна страна, от която нищо не зависи, но за това тя беше единственият верен приятел на големия брат от изтока. Впрочем, няма нищо ново. Русия винаги действа по един и същи начин, което за съжаление все още влияе на някои хора, които в Украйна наричат ватници. Има такива хора и в България, предимно пенсионери, на които упорито внушаваха пропаганда за най-добрите приятели на българите – руските братушки. Украйна също мина през това, но когато върху главите на украинците се сипаха руски ракети, много опиянени от руската пропаганда бързо изтрезняха. Може би на българите не им трябва да чакат подобно. Благодаря за вниманието! Слагайте лайкове, абонирайте се за канала, натискайте на звънеца и оставяйте коментари. Не забравяйте да подкрепите автора на платформите Patreon и Buy Me a Coffee. Но най-важното, изпращайте дарения за въоръжените сили на Украйна. На всички украинци, по-бърза победа!